На 20-то място е Елит с 2720 наказателни. На 19-то място са Big Fish с 24640. Това е сумарно, който участва в класиране, с което вали протокол. Отбора на Номикон е на 18-то място. 64740. Отбора на Хоби е на 17-то място. 70120. 16-ти предвижда с едно место отбора на Мега Карт Свиленград. Кажи колко точки имат хората, 45 наказателни. Така. Сумарно, извиняйте, просто виждам килограмите. О, само килата си. 45 наказателни. На 15 са Фишмастер с 50 кг 820 и 42 наказателни. Отбора на Карт Тракия са на 14-то място. 86 и 35 наказателни. На 13-то место отбора на Лидер. С 58-880 кг. На 12-то място отбора на Adventure 52-840. Отбора на Сенсаса на 11-то място. 45 наказателни точки. Авангард са на 10-то място за 65 кг и 30 наказателни. На 9-то място идва отбора на Сливен Карт. За 61-040 като грамаж и 28 наказателни сумарно. Отбора на Fusion се придвижи на 8-то място. 17 и 380 като килограми. А на 7-то място е отбора на Мусела. 50 кг, 480 грама и 25 наказателни. Корморан Хасково е на 6-то място с 22 и 115 кг и 600. На 5-то място са отбора на Екофлисура 116 и 320. На 4-то място завършват класирането Видракс. 60 кг, 320 грама и 20 наказателни. И тук призови награди, които са подсигурени, пак повтарям, от Федерацията по регулираните спортове. На 3-то място идва отбора на Риба и Текани. 17 и половина наказателни точки. Дончо Петров. Айде, награди ги да отидат на част. Седите момчета, имаме масови представяне. Ще двата кръга да се представите. На второ място отбора, много купи дойдоха, на отбора на Болит 2000. Резервни ръчички трябва да чуеш. Шанти. Този път само 2 награди взе. То други няма. И така, републикански шампион тази година, най-добро класиране на световно първенство, са отбора на майсторски риболов. За 2012 година. Честително честно. Така тръгнахте и така завършихте шампиони. Много здраво. Въобще, господин Христов, шефа на майсторски, ще бъдем
Нямаш 3 ръце, имаш 4 крака. Една снимка трябва да си направим всичките и сега както Люси, вземи средата и световната купа, да се снимаме и с нея всички тук призови места и без това са всички от световното купа. Нагаля, Световното всички да се снимат тук. Сори света се. Иван, айде. Замара от купи. Та тръгнаха такова, качамо е малко. Чакаха да гледаха кебаб.